Уважаеми дами и господа, как се казва в нашата републиканска демократична България, от ученика по история, да сме живи и здрави, СДС, НДС, БСП. И аз съм човек, относно служител, кандидат служител, винаги като има психиката по сайен доход за нормалност, е хубаво и като българин, с права и свобода, спрямо. Аз съм Антони Найденов, водещ на медии, радиа, телевизии, същевременно национално, европейско, евразийско, международно, космическо, извънкосмическо, слънчево система ниво, където съм коментирал, аз ще повтарям много пъти, че големите медии, радиа знаят пътя, аз ще ви дам и част от пътя. Дори на битова сметка, нулево физическо, юридическо лице, трябва да следвате логиката догоре. Но там е, знаете, край печелят, аз печеля толкова, колко съм спечелил за примера. Но няма да коментирам по-нататък, защото думата защо ние, защото нямаме такива икономически бюджети, е по-добре. Но относно имиджовата политика, пък имаме хубави, как се казва, имаме хубави отрасли, където ми трябва да се предаваме, ще дам и отговор. Виждате с републиканското ми мислене, относно демократичното ми мислене, защо съм фамилия. Фамилия е пръстен, по принцип, началото на българското знаме. Но защо съм по този начин? Малко ме трудно да го обясня. За кое? Чакайте, че не съм ял български рус. Демократичен, социалистически, царистски, служителско-български, български, служителски, български, относно малко се обърквам, защото е трудна хронологията в устата ми, правов начин. Та нека да не се прави на голям разбирателство в кухнята, но защо по този начин показвам, започвам от начало. Ама то, нали, знаете, малко неудобно за това и за това. Това да ви кажа, един съм в крайна сметка, не ви пречи жилетата да се беся. Та пак започвам. Относно Република България и демократичното обяснение за телекомуникационната материя, с двата примера, шеометрената вълна променя слуховата част на смарт устройство, както и телевизор. Ние да не си правим експерименти в крайна сметка. Аз съм станал свидетел, не е много приятно. Променя се транслейта на това, което чуваме. Нали не се целувам с шеометрена вълна от телекомуникационната материя, имам и каска синя по принцип. Няма да коментирам по-нататък. Тя е за бегач, колело, велосипедист, може моторно превозно средство и продължението. Но няма да свалям маската, като аз не съм с маска, относно хигиенната част на изказването, спрямо по не лекарски начин и по младежки политически начин в Европейския съюз, равно с България еднакво, ще кажа следното нещо. Нормално да имаме принципи, както и аз имам принципи, да не се разваля всяко нещо, защото функциите на смарт устройството, както и гледането на медии, радиа, филми и така нататък, където живеем, се разхождаме, поднаем, развлекателно и така нататък, не е много приятно разхищението на подигравките по този знаменател, спрямо това, което си плащаме, което е съвсем нормално. Та и аз по този начин, дай Боже да си ходят и следващия директор на КЗП с останалите, защото има един отговор. Аз мога у вас да живея по принцип, ако сте жена, обаче ако вляза и ако стане същия проблем там, където живеете, бих казал, нашите свидетел, наистина мога да самоволните. Та продължението, какво исках да кажа, свидетел не означава нещо смешно. Това означава грамотност, защитаване на общата част, прямо смарт устройство, не мога да ви кажа нищо. Естествено, няма такова нещо зелените човечета. Виждате ли къде са? Те ли също? Се изглезявам. Сините човечета. Да, няма ги. Да. Аз съм от пътната безопасност, че мисля, че добре се изразих
по дипломатичен начин в пътната безопасност. И дай Боже, големите медии и радиа в Франция, в Великобритания, ние ще го декларираме това нещо на един от заместниците шеф Антони Антономер. Той е сложно обяснение. В Великобритания, в Германия, в Полша, в Руска федерация, САЩ, както в България, в Италия и други държави, естествено, от Европейския съюз, извън Европейския съюз. Се надявам да се случи това нещо. Дай Боже да се коментира тая страна, за да може да бъде обща политика и естествено, който е съвсем нормално. Всичко добро!